Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването ни Денят. Днес тема за нашия разговор ще бъде заседанието на щаба по бедствия и аварии, който се проведе в областната управа днес. Наш гост е областният управител на Шумен, професор Стефан Желев. Здравейте, добре дошли! Здравейте! Изслушахме много доклади. Така във вас остана ли впечатление, че сме готови за жътвената кампания противопожарна гледна точка? Ами, не трябва само да остава впечатление, трябва да сме готови. Тъй като превенцията на рисковите от различни природни бедствия е една от най-важните функции на областния управител. И затова и направихме днес този съвет, областния съвет за намаляване риска от бедствия, за да проверим как отделните структури, отделните общини са готови за летния сезон. Имаше представители на общините. Общо взето само община Каспичан така проявиха и изразиха притеснения за непочистени обрасли пътища, непочистени от растителност в края, от висящи клони, които създават опасност. Беше взето решение да се създаде комисия между областно пътно управление и горските. Да. Всъщност тази тема за пътищата не беше предмет на обсъждане в този областен съвет за превенция на риска, но аз използвах, че общините са на место, областно пътно управление е там, представители на горското, да го кажем така най-общо, държавното предприятие, и исках да решим и този проблем. И затова повдигнах и въпроса в хода на обсъжданията на готовността, тъй като имам сигнали за пътища, където наистина има надвиснали клони и трябва те да бъдат премахнати. И сега е момента, лятото е момента за тяхното премахване. Извън темата за пожарната безопасност. Да. Ами да се върнем тогава на темата за пожарната безопасност. На практика жътвата е започнала. Това е един сезон, в който високи температури, сухи треви, почви, растителност, опасността от пожар наистина е голяма. Всяка година опасността от пожар съществува. Задачата на областния управител, на областните структури, всички, които са в област Шумен и които носят отговорност по отношение на превенцията на пожари, е именно да не се допусне възникване на пожар или някакво друго бедствие, което прямо преливане на язовир и тем подобни. И за това всяка година, по два пъти в годината, един път пролетта, един път през есента, се прави една комисия, която е от няколко структури, от представители на няколко структури, областна администрация, областна дирекция от пожарна безопасност, басейнова дирекция и други, и представители на общините, и се проверява техническото, експлоатационното състояние на язовирите, а също така проводимостта на речните корита. Да, това ще бъде втората част от нашия разговор. Ще говорим и за тях, защото бяха изнесени интересни данни. Да. Тази комисия съставя протоколи, дават се предписания на собствениците и се дава срок за тяхното отстраняване. И днес предполагам, че стана ясно, че нямаме язовири, които да застрашават населението. Но аз все пак искам да ви върна към жътвата, тъй като темата за язовирите се ме оставила по-към края. Там има неща, които обаче трябва да ги прокоментираме. Докато за жътвата всички рапортуваха, че са готови и самата жътва стартира. Вижте какво казаха от Земеделския институт. След настъпване на восъчна зрялост почва жътвата две седмици след нея. Кратък е и е период от техническата зрелост на зърното. Тогава вече съдържанието на влага в самото зърно е най-ниско, 25-30%, и наистина вече създава предпоставки за възникване на пожари и пожароопасни събития. В тази връзка при нас
Също така сме заложили и осъществили прегледите на всички комбайни, трактори, с които ще се осъществява жътвата. Изтеглили сме годишните технически прегледи напреде и за самата кампания всички машини да са в готовност, прегледани. Ако има нови машини, те са своевременно регистрирани. Нови машини, регистрирани или пререгистрирани при покупка на машини втора употреба. Смея да твърдя, че са взети мерки и всичко е готово. Те са оборудвани с пожарогасители, с всички необходими средства при възникване на евентуални инциденти, да не се допуска възникването на пожари по време на жътвата в полетата и в нивите. Значи да спомена само, че от наша страна сме положили максимални усилия, работа е извършена, предупредили сме, както казах и всички кметови и областна администрация на 31 май с писма с изходящ номер от тази дата. Следващо действие, тук сега мога да ви спомена накратко долу-горе. При жътва, примерно, площ над 100 декара се осигурява дежурство на трактор с водач с прикърчен плуг, значи с минимална широчина на захвата 1 метър. При жътва на участъци с обща площ над 2000 декара се осигурява дежурство на трактор с водач, техника за пожарогасение, както спомнах, съгласно изискванията на наредбите. От страна на областна дирекция земеделие и общинските служби по земеделие ежемесечно се правят огледи на 10% от площите за сети с зърнени култури, като освен агротехническото състояние на тези култури, фазите им на развитие, достигналата зрелост към момента на наблюдение, се следи и дали са спазени изискванията на наредбата и дали има блокове, надвишаващи допустимите размери и отстояния съгласно нея. Житните култури се засяват на площи не по-големи от 8000 декара. Разпределени чрез пожарозащитни ивици от зелени култури с широчина най-малко 50 метра, като предпазна мярка. 1 200 000 декара са обработваемите земи с зърнени култури в Шуменска област. Тази цифра беше дадена днес. Ще се изисква голямо внимание наистина при прибирането на реколтата да не попадне искра и да не... Има технически и организационни мерки. Техническите са свързани с комбайните, тракторите, ремаркетата, с всичко това, което се използва като техника. Според мен организационните и човешките мерки са по-важни, тъй като те могат да предотвратят евентуално възникване на пожар. И нека да припомним, че тази пролет, рано на пролет, имаше един период, когато имаше много пожари. Тези пожари се дължаха изключително и само на човешки грешки. Имаше период, когато на ден възникваха между 20 и 30 пожара. И Шуменската пожарна не успяваше да отиде навсякъде на време. Беше изключително затруднена. Даже имаше случаи, когато просто се рискува и град Шумен остава без нито една кола. А всичко винаги става, може да стане катастрофа. Налага се. Тогава направихме една работна среща с кметовите по общини, с селските кметове, с представители от различните институции. Взехме много строги мерки, да го кажа така най-общо. И действително пожарите намаляха до 1-2 на ден, което е нормално и може в смисъл не, че е нормално, а могат да бъдат реагирано потушаване. Да, може да се реагира. Откъде ставаха тези пожари? Какво се изясни? От хората по селата. Значи тогава беше периода, когато искаха да се изгорят старата трева,
или клони, или неща, които са останали от есента, но не се съобразяват с вятър, с време, в момента какво е времето. И от се запалва суха трева, оттам дървета и както съобщи представител на тази агенция за технически контрол, някъде около 400 декара горя изгорява тогава. Да, само да припомним, че миналата година са изгорели едва 40 декара, сега имаме 400. А сега и това беше характерно не само за област Шумен, а и за други области в страната. Тези голям брой пожари. Но тук взехме първи мерки, даже много глоби бяха наложени. Да, 17 акта са съставени. Да, актове има. И 3 досъдебни производства текат в момента също такива подпалвачи, да ги наречем. И това всичко е в резултат на, как да кажа, на добрата работа с кметовите, тъй като кметовите по села, говоря за малките населени места, те си знаят хората, които правят такива действия. И там се вижда, селото няма нищо скрито. И ние насочихме нашите усилия именно към селата и предотвратихме. Даже комисар Иванов после ми казва, че са му звънели от други области да го питат как се е справил да и какво сме направили. Да, и те да могат да направят този начин. Ами нека да чуем сега комисар Иванов. Първо, изготвени са планове на регионалната дирекция и районните служби с мероприятия за осигуряване на пожарната безопасност през жътвената кампания. От областна дирекция земеделие е получена справка за засетите площи с есенници. При проведено заседание на 28 май с представители на ИАК и ГДПВЗ за приемане на годишните планове за защита на горските територии от пожари през 2019 година са обсъдени мерките за предпазване на горския фонд от пожари, възникнали в земеделски земи, в това число и при жътвената кампания. Създадена е организация за осъществяване на контрол от служителите от направление ДПК по време на кампанията, включително и през почивните дни. За миналата година при проверки, особено през почивните дни, тъй като най-големите нарушения ги констатираме през почивните дни, са съставени 17 актове за нарушаване правилата и нормите за пожарна безопасност на лица, които извършват жътвена кампания. Проведени са срещите с началниците на районни управления на МВР в град Нови пазар и град Велики Преслав за създаване на организация за осъществяване на съвместен контрол при усложняване на пожарната обстановка. Проведени са срещи с кметовите на населени места, членове на общински съвети за намаляване на риска от бедствия и арендатори в община Нови пазар, Каспичан, Каулиново и Никола Козел, на които е извършен инструктаж за спазване правилата и нормите за пожарна безопасност при извършване на дейности в земеделски земи. Срещи за пожароспасяване на лятната кампания и за участие на доброволните формирания са проведени и в общините Велики Преслав, Смядово и Нови пазар. В община Смядово е внесен доклад за готовност за действие на пожарен участък Смядово по време на кампанията. В районните служби са подготвени оперативни карти за местонахождението на засетите площи с вида, културата, пътища за придвижване и наличните водоизточници. Създадена организация за периодично информиране на населението чрез средствата за масово информиране. Със служители от оперативния състав е проведена подготовка за гасение на пожари в житни масиви. Проверени са плановете за събиране на свободния от дежурство състав и системите за оповестяване и събиране на състава при необходимост. Противопожарните автомобили са окомплектовани и технически изправни. Това, което мислим тази година да засилим, е превантивния контрол и проверките, особено в
почивните дни, тъй като миналата година и 17-те нарушения, които открихме, бяха през почивните дни. Тоест влизаше техника, която не е технически изправна или не се спазват противопожарните изисквания и не е минала през органите, които контролират тази дейност. Затова основно ще наблягаме на превантивната и контролната дейност, като служителите, осъществяващи държавен противопожарен контрол, ще бъдат на терен и събота, и неделя. Завърших. Чухме комисар Иван Иванов, директорът на пожарната служба в Шумен. И тук може би е момента да припомним какво на гражданите, какво казаха представителите на Североизточното държавно предприятие. Те излязоха с призив към гражданите на този щаб. Да. Да не палим огньове. Да не палим огън извън посочените места, особено на горските територии. Много от пожарите са предизвикани от хора, които са си почиствали собствения двор. Точно така. И призива си е призив, не знам доколко ще достигне до всички хора, но трябва да достигне до тези пастири овчари, които постоянно са навън. До хората, които палят огньове в дворовете си и винаги преди дъжд, знаете, излиза вятър, излиза буря и този огън е неуправляем. Призива трябва да стигне до всеки един, който има отношение или който се занимава на открито, защото и от една цигара при високата температура може да стане пожар. Много голям пожар. Да. Макар че горските казаха, че са оборудвани с добри автомобили, автомобил с висока проходимост имаме. Технически имаме. Технически имаме, но аз пак казвам, на първо място е човешкият фактор. Ако хората си гледат работата, ако се изпълняват това, което трябва да вършат, няма да има опасност. Да, дадах пример на, по време на съвета с един много голям пожар преди 2 години, който беше подпален от един катун край село, там край язовир Тича. Костваше големи усилия и на местните хора, защото и те се включиха в гасенето, и на областна дирекция пожарна безопасност. Много коли бяха струпани за гасение на пожара. Имаше опасност да пламне гора, която е, забравих колко декара, но много декари. Справиха се и всъщност всички тези усилия, разходи бяха от човешка небрежност. Катун, които избягаха и... И оставиха други да спасяват ситуацията. Да. Нека бъдем съвестни всички, да сме отговорни, да сме едно добро общество. А сега ще ви върна към темата за язовирите, защото на мен това, което ми направи впечатление днес, е, че се оказа, че масово стените са затревени, така поне казаха експертите, и не могат да бъдат правилно проконтролирани. Дали всичко е наред в тях, тъй като казаха, там е гора? Не, гора е силно. Но там, значи, по принцип, изискванията към един язовир, освен така, една част от изискванията включват, че от коса на стената трябва да бъде почистен от трайна растителност. Да няма храсти и дървета. И 500 метра след язовира също трябва да бъде изчистено, така че ако трябва да се изпразва язовира, ако прилива, да има тази вода, да може да се тръгне по естествения път. Беше казано също, че и реките са затревени и че трябва да се почистват. Всички тези констатации бяха констатирани сега при пролетната проверка. Протоколите са съставени, има предписания, изпратени са до общините, където има такива реки и дерета, които подлежат на почистване. В протокола много ясно и точно са указани участъците, които трябва да се чистят. Там, където тези участъци излизат извън общинските земи, е задължение на областния управител да ги изчисти. Имате ли много такива места? Има, да. Има. За съжаление, в бюджета нямаме
предвидени средства. В смисъл, никога няма такова перо, което и пишем до Междуведомствената комисия, Националната междуведомствена комисия за отпускане на средства. Миналата година имаше един участък от река Камчия. Всъщност бяха три участъка, но единия беше много така в състояние, което заплашително. Да, с много паднали дървета пред един мост и има опасност, ако дойде много вода, да събори и моста. И тогава аз благодарих, сега пак използвам момента да благодаря на областна дирекция пожарна безопасност, с тяхна помощ, с техни сили и средства, с помощта на община Преслав и на държавно предприятие, горското държавно предприятие, успяхме да извадим тези дървета, да почистим реката и опасността беше предотвратена, защото ако чакаме средства, може и да стане и била, докато дочакаме средства. Дойдоха ли средства все пак? Не. Така и не дойдоха. Аз спомням, това беше много голяма акция, беше с участието на пожарникарите. Те да, с въжета слизаха, да, връзваха ги, за да валят... Много труден участък. Да, много труден. Стръмни стени, склонове, да. Да, стръмни склонове, много трудно за работа, но всичко беше успешно. Бяха се справили блестящо тогава. Да, да. Само нито не бяхме поканени ние да заснемем, да го покажем на гражданите. Ами, те обикновено пожарникарите си вършат перфектно работата. Тихо мълком. Да. Те не я вършат за медии, те я вършат за хората. И съм бил свидетел много пъти, когато просто нямам думи. Вчера имахме също така една благодарност, една констатация за перфектната работа на нашите пожарникари и изобщо на всички спасителите, на всичките тези служби. Ами ние да продължим нататък сега с... продължаваме с язовирите. Нямаме опасни язовири. Това е радостното заключение. Да, въпреки обилните дъждове, язовирите имат свободен обем от 30 до 50%, което е напълно достатъчно да поеме водата, която от оставащи дъждове, които предстоят. Но те с течение на времето, знаем, че намаляват. Намаляват, през лятото ще намалят. Те са започнали да намаляват, стана ясно, от напоителни системи. Язовирите, че миналата седмица се е пълнил, положително се покачвала водата, след това вече... Точно така. Да е започнала да спада. Даже те година с година не си приличат. Миналата година, по това време, язовирите, че беше източно продължение на месец, тъй като водата много повече се вдигна и започнахме с 5 кубика на секунда, после минахме на 10, на 15 кубика за секунда, за да се поддържа нивото, което е безопасно. Но тази година не се налага. Какво ще правим с затлачените реки? Почистване. Единствено почистване. Няма друг начин. Това се изисква. Това са изискванията, тъй като... затлачването пречи на водата. И водата се разлива, наводнява. За съжаление сме преживявали земеделски земи. Преживявали сме в нашата област. Ако има селища, става опасно, тъй като ще наводни къщи, покъщни на хората и тогава става опасно. Така че почистване, общо взето общините се справят и си гледат работата. А във вашите терени, които са на гърба на областната управа, тази година имате ли? Търся помощ, обикновено търся помощ, намираме в напоителни системи, общините с техни сили и средства също помагат, така че и там се справим. Нямаме нещо за притеснение. Защото ако чакаме средствата, нали, да обявя обществена поръчка и да стане, страхувам се, че ще стане късно. По-добре е на време. С собствените превентивно, средства да се реагира по места. По-добре е превентивно да се направи. От Държавната агенция метеорологичен технически контрол обаче бяха много остри днес. С констатиране на нарушения и големи санкции. Нека да видим какво казаха. Съгласно вашата заповед за проверка на язовирите, са обиколени 39 от тях. Надявам се, че до края на годината областна администрация ще организира проверката и на останалите около 120 язовира, както е разпоредбата в Закона за водите. Като обща констатация за състоянието на язовирите в област Шумен,
Мога да кажа, че те са в относително добро състояние. Като изключение от това, от тази констатация, ще направя само за язовирите в община Върбица. По наши данни, при извършваните наши проверки, които от началото на годината са 50, а само през май месец са 23, наблюденията ни показват, че в община Върбица или не се прави нищо, или се прави прекалено малко за язовирните стени, съоръженията към тях. Разбира се, за установените нарушения ние в рамките на своите компетенции прилагаме административно-наказателна дейност. Освен това, искам да подчертая, че във връзка с очакваното стартиране на Държавно предприятие за управление стопанисване на язовири и очакването на общини, собственици на язовири, да предадат собствеността към това предприятие, забелязваме една тенденция в кавички, ще кажа, на отпускане на собствениците от задълженията им за поддържане на изправно техническо състояние на язовирните стени и съоръженията към тях. Нашите самостоятелни проверки и в рамките на областните комисии, в случай, че установим несъответствия или нарушение на закона за водите и наредбата за язовирите, накратко казано, ще приложим административно-наказателна дейност в пълен обем. Такава е политиката на Държавна агенция за метрологичен и технически надзор в момента и предвид, че през май месец бяха организирани извънредни проверки на язовири по искане на Върховна апелативна прокуратура на Република България. Докладвали сме на прокуратурата резултата от тези проверки и специално за язовирите в област Шумен до момента имаме изпратени, т.е. задвижени процедури за налагане на административни санкции за около 8 язовира. Следва да се има предвид, че нарушенията, санкциите за тези нарушения започват от 1000 до 10 или до 20 000 лева, като в последно време тенденцията на административно наказващия орган, председател на Държавната агенция, са за увеличаване на размера на санкциите за предприемане на необходимите мерки. Съгласно миналогодишното изменение на закона за водите и създаването на Държавно предприятие за управление стопанисване на язовири, общините, собственици на язовири, следваше да заявят прехвърлянето на собствеността на язовирите, от които се отказват, до 7 октомври пред министър на икономиката. След решение на общинските съвети, някои от общините направиха стъпки за прехвърляне на някои язовири или на всички. Следва да се има предвид, че до фактическата промяна на собствеността от публична общинска в друга, собственици са общините. Те носят отговорността за поддръжката на тези съоръжения. Професор Желев, около 120 язовира остават вие да ги проверявате. Не е необходимо да бъдат проверени всичките 162 язовира са в област Шумен, тъй като за язовир се считат и едни малки, да ги кажем, гьолчета и големи като тича, примерно, което си е язовир. По-добре и това, което правим, е действително опасните язовири, тези, които застрашават населени места, които могат да застрашат населени места или земеделски култури, или някакви там, примерно свинарници и т.н. Те да бъдат проверявани. Защото няма как, не се успява на всичките, няма как. Има една голяма част от тези язовири, които се водят язовири, всъщност те не са язовири вече, те са и сухи, няма ги. Но продължават. Сега предстои изменение в закона за водите, което да класифицира язовирите
и ясно да бъде указано кои трябва да бъдат проверявани и кои няма необходимост, защото всичко това е свързано с ресурси. Аз много ви благодаря за това участие. 30 минути изтекаха неусетно. Пожелавам успех на работата ви и дано няма опасности от типа, който сме преживявали през годините с валежите. Аз на областния съвет казах, всички ние живеем с надежди, но трябва работа. Само с надежда не става. Трябва и да се работи. С това девиз, с това мото завършваме, уважаеми зрители. Спокойна вечер и останете с програмата на телевизия Шумен.